Сега ще помоля Мартин да ни покаже тънкостите в системата Драшкович. Марто, кажи ни първо какви рибки използваш, какви системи, нещо повече за тях. Значи Драшкович принципно е една много ефикасна система за риболов на мъртва рибка, задължително казвам на мъртва, за различни дължини на рибката. Значи този, който сме избрали в момента, сме избрали на универсалният размер за рибки от 7 до 9 см, които са по-лесни за замятане, на по-добра дистанция и в момента не са ни нужни по-големи рибки. С Драшкович се работи изключително лесно, той е изключително прост монтаж. Аз предпочитам този Драшкович. Той е полски. Предлагам на уважаемите зрители да не си правят такова нещо вкъщи, да го вземат готово. Ще им спести доста нерви, доста време, а е изключително ефтин. Надявам се да покажем колко е ефикасен. Значи имаме съставен част, 2 тройки, чебурашка, ловната глава, която е за рибката, и металното тяло, пружината и медната тяло, с която пришиваме рибката. Взимаме една мъртва рибка с големината на малко по-голяма от тялото на телта. Да, натискаме телта и отварящата тел, която я слагаме от към горната част на рибката. От към главата й, т.е. не от към гушката на рибката, от към крилете, а от към горната част, за да не къса отдолу органите, а отгоре е по-твърда самата рибка. Така. Следващото нещо, което използваме, то е да закачим една от куките. Едната кука принципно се закача до аналната перка, а другата кука препоръчително да се закача до хрилната перка на рибката. Това е медна тел? Да, това е медна тел. Ама че тази рибка се изказва изключително корава. Каракуда. Така имаме свобода. Тази тел, която е тук, се използва по предназначението да зашием устата на рибката, за да не излезе самият Драшкович, цялата система от самата рибка при замятането. Рибката се пробила от тук. Не е много хуманно това, което се случва, но... Така е, но все пак рибката вече е мъртва. Стараем се възможно най-малко да нараняваме люспите на самата рибка, тъй като те са едно от най-приличащите средства при риболова на Драшкович. Значи люспите са изключително важни за ударът на щуката, тъй като те са като отблясъци на блесната. И се стараем да не нараняваме люспената покривка на рибката, колкото е възможно. Използваме вирбелска рабинка и закачаме за другия край на чебурашката. А чебурашка се нарича уловото с двете ушички. Точно така. Това е вече готовият ни монтаж за замятане. Единствената разлика с стандартните монтажи е, че тук има метален повод, но аз избягвам да използвам металния повод.